Стигнахме всъщност до ревена, така представлява, така ли? Значи това е ревена, значи... Нищо не знам за него и кое берем сега? Ами това са младите растения, вкъщи ще ти покажа точно откъде ще наберем за нашата изненада. Значи това представлява ревена, значи това е малък вариант. Значи, когато прасне достатъчно голям, стига горе-долу до моя кръст. Такива са му стават големи листата, много стебла, по принцип се ядат само стеблата, листата са отровни. Така ли? Листата са отровни? Да, листата са отровни. Разсадил съм около 1200 корена тук с ревен. Надявам се до година да имам достатъчно количество, да може да сега, един абсолютно глупав въпрос. Многогодишно растение. Многогодишно растение, да. Но не е толкова колкото аспержите. Примерно аспержите една експлоатация на полето около 20-25 години, но като на ревена е максимум 6-7, защото той корена му става толкова голям, че той просто после не произвежда достатъчно дръжки, които се берат за употреба. Затова единият вариант е да избегнеш по-дългия период, примерно когато го засаждаш от семка, може да си го вкорениш от коренище. Значи, когато се извади самия корен, то представлява нещо огромно и то е като на грудки. Така има самият избивки от самия корен, значи те могат да се срежат с нож и да се вкоренят самите грудки. Добре, ти каза, че е много полезен. Всъщност се консумират само стеблата, листата са отровни. Има ли някаква опасност да изядеш неправилното? Листата какво ги правиш? Аз листата лично просто при бритбата ги отстранявам и ги поставям на земята, защото примерно когато станат много големи, те просто могат да действат като мулчиране на самото поле. Ясно. Защото те закриват голямо пространство и просто тревата не може да избие, нали знаеш как става при мулчирането, просто могат да се използват като вид мулчиране. Да, естествен мулч. И до сега на пазара не съм виждал някой да предлага листа на ревен. По принцип предлагат само дръжките, но някой ако не е запознат, просто не ги яще.